Намирам се в Пловдивски район Южен. Жителите от този квартал ни потърсиха, за да ни сигнализират за две нередности. Първата е ето тази бариера, която е поставена преди няколко седмици тук и препречва пътя им към техните домове. Втората нередност е втора бариера, която е изникнала преди няколко часа на около 15 метра по-надолу, която залоства другия вход на кооперацията. За да мога да стигна до дома си, аз трябва да платя 1 левче на час или да предвидя абонамента за достъпа. Утре съвсем спокойно те могат да сложите на входната врата на входа една бариера и да кажат, за да минете да се качите по стълбите, трябва да ни дадете примерно 28 лева и 63 стотинки. Не е нормално за мен това нещо. В кой век живеем? Ще съдействаме на хората с всички възможни средства от наша страна. Скъпи приятели, намираме се в офиса на фирмата Строител. Според вас всичко е законно и бариерата си е бариера. Хората смятат, че са потъпкани техните елементарни човешки права и ако вие не махнете бариерата, ще махнат те сами. Не тяхните права са нарушени, нашите права са нарушени. Здравейте, скъпи приятели, Густо ми е Велков. Намирам се отново в комплекс Южен Полъх, където имаме добри новини. Здравейте, какво се случи тук? Тук се случиха хубави неща. В крайна сметка институциите се размърдаха и свършиха много хубави работи. Искам да изкажем благодарност на районна прокуратура град Пловдив, на община Пловдив, район Южен, на първо районно управление. Всичките тези служби в крайна сметка разпоредиха и тук бариерите бяха примахнати съоръженията. Доста усилия имаше, но благодарение на господаря на ефира най-вече като гласност, която даде много голяма. Просто много бързо службите все пак взеха решение по въпроса и най-после резултата и справедливостта възтържествува. Да разбирам ли, че прокуратурата е постановила, че тези съоръжения са били незаконни? Доколкото на мен ми е известно, няма произнасяне на прокуратурата. Доколкото на мен също ми е известно, първата бариера е премахната от нейния собственик. Карайлански, този, който е построил комплекса. Да, предполагам. Да. А втората? Втората, тази, която трябваше да се намира ето пред нас, да, е демонтирана от лицензирана фирма по поръчка на етажната собственост. Значи първата е махната от строителя на комплекса, втората е махната от живущите тук, така ли? Да. След излъчването на репортажа подавахме сигнал до първорайонно и сезирахме и прокуратурата. Предполагам, сагата ще продължава и за бъдеще, защото все още окончателно решение на съда няма. Ние ще съдействаме да не се стига до неприятни инциденти между враждуващите страни, защото, както знаете, напрежението е много голямо. Ние ще проследим темата до край и се надяваме така отворени и свободни да останат ходовете към комплекс Южен Полъх в Пловдив. За господаря на ефира Густо ми е Велков. Честито! Честито на пловдивчани от квартал Южен Полъх!